хората сега сме само млади и сигурно повечето не слушат народна музика. Ако вие не я пуснете на децата си, утре те няма да я пуснат на тяхните и така после като има някой да знае народна песен, че е атракция. Днеска много че ма пита, тая песен дето свършва вашата накрая номела, може ли да ме я пратиш, ваша ли? Викам ти сериозно ли това да кажа, човек? Ти представяш ли? Затова викам, пускайте на децата си музиката ли. Има ли здрави скули тук или няма? Че знае? Долитам като гаджути в устата, чак до явката. Търсиш екзанати, твърши пръсти каската. Долитам като гаджути в устата, чак до явката.